Да видим колко пъти ще казваме вместо дълга и къса клечка. Така. Колко пъти ще казвам клечка вместо дълга и къса. Добре. Ето вече съм намацана клечката с червило. Сега да ви покажем. Ще потъркам известно. Има ли нещо? Няма. Има ли нещо? Няма. Не познайте как. Има ли нещо? Има. Малко ли е това? Сега да бъркаме стаята. Моля те, много бъди са какво?